Вие гледате Code Health TV, а това е 180 градуса. А днес на гости е и наш голям приятел Никола Томов, който е половината от Aesthetics by Science, половината от стая Никола, човек, който прави много неща, предимно занимава с фитнес, с бизнес. Как си? Супер съм аз, мерси за поканата. Това е голямо удоволствие. Никола, аз те познавам от доста време и си спомням 2008 и 2009 година ти беше едно сравнително слабо момче, което имаше много интереси в физика, наука, чудеш да заминеш ли, да се върнеш ли. Как си стигнал до тази трансформация и до това ти да се превърнеш в фитнес треньор и предприемач отново в тази сфера? Интересен въпрос, естествено. За фитнеса обяснението е доста безинтересно, всъщност, се замисля. Защото, може би помниш и тогава, но ние бяхме, не се спирахме много на едно място, фитнесът не беше нашето нещо. С моите приятели обаче ме ми се наложи просто, защото когато замия Холандия от много стрес и други неща, които се случиха, просто бях доста болен. И тогава си казах, окей, какво правят хората, когато са много болни. Аз ще имах някои инфекции, които трябваше да пия много неприятни антибиотици за тях и си казах, окей, това не ми се живее отново. Имах и проблеми с съня, трябва да се фана в ръце и да почна да тренирам, да спортувам. И лека по лека, първо беше от необходимост, после естествено почва да ти харесва малко, когато започва ставаш добър в нещо. При мен идва и момента за маниачаването, ако не внимавам, и оттам нататък останалото е натурално следствие, предполагам, на нещата. През годините много хора започнаха да свързват фитнеса с стероиди, с много травми, с не толкова здравословен начин на спортуване. А всъщност ти сега в момента казваш, че фитнесът ти е помогнал много-много да станеш здрав и да станеш това, което си. Как променя ли се вече представата в хората за това, че всъщност фитнесът може да бъде и за не само за да изглеждаш, да си бодибилдър, да изглеждаш и да се чувстваш добре и да си здрав? Не мисля, че се променя толкова много, защото ето ти казани. Чрез фитнес. Аз имах преди спорт и диета, но спорта, който избрах, беше фитнес, защото е по-индивидуален. В Холандия това не беше по-лесно. То ми помогна, обаче после ме вкара в други проблеми. Аз тогава пък вече, когато се вмъничих много в диетата, тренировките, вече започнах да спадам в крайности, които ми навредиха по друг начин. Имах леко хранително разстройство. За щастие си мина само, сам успях някакси да се справя без намеса на терапевт. Или благодаря на баща ми, че той тогава ми каже, ти имаш проблем. Бащите са важни за такива неща. Да, важни са за такива неща, дават съвети да виждате тия каза. То интересно в тази ситуация, че когато ти случва нещо такова, имаш психологически проблем, ти мисля, че всички останали са луди. И съответно аз казах, не, ти имаш проблем, аз нямам проблем. Та, ето още един начин, по който може да навреди. Мисля, че всяка дейност, да кажем, може да е и полезна и вредна, зависи дали ще спаднеш някаква крайност. Тоест, ако намериш баланса за себе си, което е много по-лесно да го кажа, отколкото се случи, надали е нездравословно, виждам само позитиви, но като всяко друго нещо, пък ако прекалиш, ако изпаднеш в голяма крайност, вече почваш да обираш и негативите. И трябва според мен доста време, за да намериш този баланс. Определено. Определено е необходимо доста време или някой, който ти покаже пътя. Реално ние с моят колега Стан, тъй като годините не е имал кой да ни покаже, сме си чупили главите и сами. Вече с възможностите, които социалните мрежи разкриха и по-научна информация стана по-лесно да се ориентираме къде е баланса и смятам, че всъщност днешно време за повечето хора е по-лесно да се здобият с правна информация и да стигнат до добри съвети и разнообразни мнения. Също. Смяташ ли, че има по-голямо завръщане последните години към идеята за холистичен подход към здравето и към фитнеса? Защото наистина, както Цецо каза, последните 20 години бодибилдинга доби супер лошо име, всички го свързват с размери, визия, стероиди и така нататък. А сега последните години хората сякаш казаха, окей, визията е важна, но това е тялото ми и то ми е за цял живот. Има ли такова връщане към този гръцки подход? Възможно е. Не съм сигурен, тъй като аз не съм бодибилдър, не се класифицирам като такъв. Не ходя по състезания, не ги следя, така че не мога да ти кажа как се е променило. Смятам, че ако е професионален бодибилдинг, там хората им е ясно какви са рисковете, обаче те са готови да ги поемат. Да. И там всичко е за... Като всеки друг професионален спорт, всичко е различно. Всичко си на първо място, така че не ги мислиш тия неща или малко ги мислиш.
Когато става въпрос за холистичност от гледна точка на здраве, дори ако щеш медицина, има голямо завръщане за добро или за лошо, защото това е термин, който не е с едно значение, да кажем, да. Ако питаш 10 човека, те го разбират по различен начин, винаги има място за шарлатанство. Като цяло холистично значи цялостно. Това, че има някакъв New Age елемент, който се добавя последните години, това го оставяме на страна. Холистично като как живея, освен как спортувам. Цялото нещо, как се грижа за себе си от всички страни. Със сигурност има и според мен трябва да има. И то е на цикли, предполагам, както повечето неща. Всичко ново е добре забравено старо, както се казва, така че сега влизаме най-вероятно отново в такива времена, в които хората ще обръщат повече внимание на други неща. Може ли да разкажеш малко за модела Aesthetics by Essence? Как работите вие с вашите клиенти? Защото е нещо, което ние в България тук не бяхме виждали вашия подход и какво точно представлява вашия модел на тренировки? Аз не ви го казвам нашия модел. Ние не сме изобретили нищо, което да патентоваме. Да, но в България вие го правите. Да, не, то между другото сигурност има хора, които още преди това са говорили същите неща, правили са ги. Просто някакси така се получиха нещата, че ние бяхме на правилното място в правилното време и повечето хора свързват всички тези неща с нас. Подходът е, със сигурност се е видоизменил от това, което е било в миналото и от другите хора преди нас и от нас преди 5 години, но е както Юрлин каза, доста по-холистичен. Гледаме не само на diet all in, ще сме стриктни и няма да излизаме навънка, да чедем само вкъщи 6 дни в седмицата, дворазови тренировки и такива неща, защото това не е устойчиво. Ние работим... Гюрди, ориз и броколи. Да, ако може е всичко варено, не се допуска друг метод на готвене, така е най-добре. Не е необходимо да е толкова трудно, което не значи, че е лесно да се постигат резултати, защото най-трудната част е постоянството. Да. Реално всеки знае какво трябва да прави. Аз съм убеден. Особено вече информацията под път и над път. Всеки знае какво трябва да прави. Въпросът, че трябва да го прави една година, две, пет, десет и там почти всички, които нямат резултати, там те се спират най-вече. Само ще прекъсна в тази линия за многото информация. Не смяташ, че много често треньори и хора, които правят YouTube видеа, много често усложняват всъщност самата тренировка. Правят по-сложна информация, отколкото трябва да бъде. Не е ли всъщност повечето спортове да са на няколко основни правила, много базови неща трябва да се знаят и вече оттам нататък няма нужда да се развият и такива сложни концепции? Понеже аз наблюдавам, че всеки се опитва да изкочи с новата оригинална идея. Да. Аз мисля, че всичко е измислено там вече. Нали? Трябва да следим горе до тъпката. Да, по някакъв ново е, грандиозно. Да, зависи на кого говориш. Да. Ето, примерно, аз мога да те разбера идеално. Аз говоря на по-масовия потребител. Има хора, които са много сериозни, гонят топ резултати. Там нямаш друг избор, освен да влизаш наистина в сложни теории, да ги тестваш, дори с риск те са грешни. Така че много зависи за кого говорим, дали това е необходимо или не. За повечето хора със сигурност не е необходимо. И ние, ако видиш първите ни видеа и последните, ние се опитваме толкова безумно да опростяваме нещата, че наистина всеки, който види едно видео наше, да разбере поне едно нещо от него. Да има някакъв ефект, някаква полза. Защото е много лесно, когато ти си вече, нали се наричам експерт, но по-напредно в дадена сфера, да си мислиш, че някои неща са даденост и наистина хората ги разбират. И ще дам един пример. Когато си в университета в Холандия и бях в общежитието, комуникирам си с хора от всякакви други държави. Ние там бяхме от 51 държави в моят поток само в университета. Т.е. беше доста интересно. Имаше буквално хора, които не знаят как се готви. И в моите представи не знаеш как се готви означава може да правиш примерно яйца, паста и още нещо. Имаше едно момче, което ме пита как се вари вода. И това не е преувеличение. Да, т.е. не казвам, че аз бях по-добър готвач или нещо такова, но въпрос, че винаги има още едно по-базово ниво. Винаги има някой, който е още по-назад. И на този човек има два начина. Да му кажем, ти си много глупав. И оттам нататък да го затворим и да го дисквалифицираме. Или да го накараме с чувство глупав, като му говорим супер сложно. И почна ми говоря, значи ви сега. Трябва да вземеш инструмент, с който да загрееш водата, доеди колко си играл са подсебзи. Нали? Това е също нещо, като му кажа, включи котлона.
Да. Страхотен пример. Да. Видеото, защото по българските зали аз съм, както знаеш, нямам никаква експертиза, да, кой знае каква фитнес, но имам много приятели, които са треньори и са в този бранш. И това, което знам и от теб, и с Стан сме си говорили, и с моят приятел Тарек, е, че хора като вас се ужасяват как обикновено в залите мъжете за базови упражнения, за елементарни неща, като лицева опора, кофички, имат ужасна форма. Тоест нещата, да, са заучени още много отдавна грешно. Ти мислиш, че това е, така работи, и си мислиш за сложни упражнения, как вече да работиш клека, как да работиш, нали, по-трудни упражнения, но ти не знаеш базата. Ти не познаваш тялото си, ти не можеш да си стегнеш плочките, не можеш да застанеш в позиция планки или някакви такива неща. Да, но това според мен е доста по-далече, защото аз преди години попаднах, снимах едно предаване, което беше спортно, но за деца. И там децата просто нямаха физическата култура как да ритнат една топка. В смисъл, те замахват с крак, обаче не знаят по никакъв начин как да вкарат тялото в това движение. И според мен идва от там, защото в последните години виждаме, че дори децата започнаха много по-малко да се движат. А и грешно се преподава. Ако си спомняте, ние горе-долу сме близки като години и тримата, но как са ни учили да правим коремна преса в час по физическо? Този най-класически вариант, който е от абсолютно долу до абсолютно горе, навежда. Някой ти сяда на краката. Някой ти сяда на краката, да. А всъщност това е, може би, най-древния и най-грешния начин за коремна преса, защото и кръстът ти влиза супер много. Така ли е? Не бих казал, че е лошо, между другото. А особено за деца, нали, пак зависи за кой говорим, защото хора всякакви изкривявания, да, проблеми. Да, да, да. Ето, нали, пак ако искаме, можем да осложним, и за някои хора е необходимо да го осложним, да, самата материя, защото пък те от това се мотивират. Факт. И аз мога да кажа нещо на някой, едно нещо, и то да е вярно в един контекст, и ако не му обясня малко по-сложно, да не разбере защо е вярно или грешно в друг контекст също. Проблема е начина, по който се обяснява за мен, с прекалено сложните думи, за да се правиш на интелигентен и умен. В смисъл, всеки може да говори така. Това е по-лесният вариант, колкото да кажеш нещо така, че всеки да те разбере, да, с една приказка. Да. Като аз не казвам, че съм перфектен, понякога това случва и несъзнателно, но това е един от проблемите, за който ти спомена, в частност за кръста. Всъщност в последните години много от проученията показват, че не е толкова зле, стига нон-стоп да не го огъваш и да не го огъваш, когато има товар. И всъщност е важно всъщност да практикуваш това умение, да си малко по-огънат, да можеш да разгъваш и да обгъваш, най-общо казано, гръбнака добре. И при това движение, което е, най-общо казано, коремна преса, в която се, нали, навиваш, гръбнака се огъва, това е един от начините, по които нутриенти влизат в междугръбначното пространство, в прешлените, т.е. получава като едно изпомпване, а те иначе не го получават. Така че... Но не мислиш, че ако някой знае само този класически вариант, който е научил в час по физическо, и е в една по-късна възраст, може да се контузи доста зловещо? Не мога да го кажа. Аз не мисля, че някой може да го каже. Те хората могат да се контузат, защото са обездвижени и кихат малко по-рязко. Нали, едно време ти ме знаеш от годините, когато беше фриран на модерен там. Цял ден падаме от 2 метра по глава, по лице. Падаш ужасяващо добре, че родителите не са ни гледали какво правиме. И после някой стъпи на криво и си чупи крака. В смисъл, няма гаранции в този живот, така че аз не мисля, че това е. Кой знае колко вредно. Мисля, че някаква физическа активност със сигурност ще е по-добра от никаква. И също така мисля, че някой за да си контузи кръста от това трябва да е много отдаден. Това да го прави по цял ден, а повечето хора не го правят въобще. Така че ако трябва да дам съвет или избор, по-скоро бих предпочел хората да правят нещо, просто да се движат, отколкото тотално да са обездвижени. А идват ли много хора с изкривяване на стойката? В смисъл, знаеш ли всичките тия класическите нъртнек, изкривяването на пелвик флора, извинявам се за чудиците, но идват ли много такива хора, които са обременени от това постоянно седение на компютрите, обезвежеността и така нататък? И колко трудно се оправя това нещо, защото аз като човек, който има такива проблеми, знам, че изисква много повече работа, отколкото да правиш, примерно да станеш по-здрав или да отслабнеш. Аз се замислих просто нашите общи контузии, ако ги съберем, може да се явиме в някой медицински курс да ни разгледат, аз с кръста ти тук горе. Всеки е така. Нормално е, защото ако фанеш учебник по анатомия, примерно, и видиш перфектния скелет и кажеш, леле, това е, така сме направени, и после прекараш 10 човека през реален скенер, ще се ужасиш. Да. Всички сме толкова криви. То не е, по някой път е структурно, по някой път е придобито. Т.е. може да се родиш с някакво изкривяване, може и то се придобие вследствие на друг проблем. Примерно аз имам проблем, защото съм много плоскостъп,
Това съм го разбрал на много късна възраст. Да. Особено на левия крак ми е паднал повече с вода, оттам изнасям тежест на дясната страна, накланям се настрани. То е един куп проблеми. Дали това е проблем обаче, зависи от много фактори. Първо, ако не те боли, ако не ти създава дискомфорт сега, не означава, че няма ти се създаде в бъдещето, но има огромен шанс и това да не се случи. И пак е фърляне на монета. Може да стане, може да не стане. Кой може да каже? Реално, според мен, никой, който е компетентен и не е на ръба на шарлатанство, не може да го каже това. Че 100% за всеки, който хикс, Y и Z, ще се случи Y. Със сигурност. Въпросът е обаче, че има много повече примери за лоша форма, отколкото за добра. Ти си прав, че нещата винаги могат да се прецакат и идеален да си във всяко едно упражнение, но повечето примери са за кофти форма. И затова е хубаво, че има хора като вас, които казват, пичове, не така и така, така опитайте. То пак зависи какво възприеме под лоша форма. В смисъл, че това, че аз да кажем ми е малко по-издадена главата напред, това задължително ли е лоша форма? Има хора, които са много крайни в отношение на стойка, това е най-важно нещо, там тръгват всички проблеми, те ще ти кажат да, ти ще умреш, ако не го правиш. Има много хора, които са експерти също, биомеханика, цял живот занимават с гръбнаци, те ще кажат това е супер окей. Боли ли те? Не те боли, значи няма проблем. Има такива проучвания много интересни върху професионални спортисти, които ги вкарват през ямъра и много от тях имат скъсани менискуси, дискови херни, въобще не знаят. Те състезават на най-високо ниво, не изпитват грам болка. Да. Има хора, които ги боли и не знаят защо и не могат да открият с години откъде имат хронична болка. Без да имат контузия, без да имат изкривяване. Така че това е много сложна тема, която не можем да опростим и да генерализираме. Аз сигурно не бих си позволил да го направя. Със сигурност е хубаво да препоръчаме на зрителите вашия канал Aesthetics by Science и всичко, което правите в интернет, защото там има много подробни видеа на тема форма, контузии, възстановяване, първи стъпки и съм забелязал и доста съвети за много по-напреднали вече. Да. Така че това никога няма как да го изговориме. Аз по-скоро искам да те питам това, че вие намерихте вдъхновение в социалните мрежи в началото, като поколение, което е израснало с интернет, това ли ви накара вие да започнете с YouTube канала? Ами да, това е едно от нещата. Да. Освен това да напишеш една добра статия е доста по-трудно, отколкото направиш едно видео. Да. Много по-лесно можеш да го обясниш. Тоест, сега е по-лесно, началото 3 минути са 3 часа. Да. Или 10 записа, нали, отнема много време, но в момента, в който човек задобре, това първо е съдържанието, което тогава се търсеше повече. Сега мисля, че има пак завръщане малко към писмен вид. Хората приискаха по-дълги видеа, сега пак по-кратки. Нали, има много динамика тук, но ние усетихме, че това е нещо, което се търси повече, видеосъдържание. И също така знам, че ни коства доста по-малко време да направим едно видео, да обясним нещо, нали, съвсем елементарно. Може да използвате визуалната част, вие може да го подкажете. Да. Да, много по-лесно да се демонстрира. И също така това съвпадна и с момента, в който цялото това оборудване стана много достъпно. iPhone-а ми, който е на 3 години сега, снима по-добре от камерата ми, която и тя на 3 години беше. Така се случва, да. Да, сега новите телефони, примерно, вече снимат извънземно, в смисъл... Да. Една леща само, ако можеш да сложиш по-добре и вече... Смяташ ли, че не се използва точно този модел, който е правене на бизнес, който да бъде поддържан от YouTube специално. Не като цяло социалните мрежи, защото ние сме виждали много примери как се използват социалните мрежи за реклама на бизнеса, но бизнес, който е съсредоточен около YouTube видеята, както е вашето нещо. Защото вие, правейки видеа, при вас идват реални клиенти, които да се възползват от вашата услуга. Аз забелязвам, примерно, че бизнесът още не може да промее, че YouTube може да бъде толкова силен инструмент за продаване на услуга или на продукт. То е просто поредния медиум на комуникация. Зависи съдържанието, което правиш, какво е, но със сигурност YouTube не се ползва така, както би могло от повечето хора. Така и Instagram, така и другите социални мрежи, защото за мен това, което не е устойчиво, е да покажеш партньорство с някой продукт или някой бранд, който просто ти плаща някакви пари или ти дава някакви продукти. В един момент това се изтърква, мисля, на хората им е писнало. Ние преди време взехме това решение да не правим никакви кампании, да не работим с
никакви други продукти, услуги и нищо, което не е наше, което в краткосрочен план беше по-трудно, защото тогава имаше много оферти, да. Можехме много по-бързо да наберем капитал и инерция, обаче решихме, че в дългосрочен план това няма да е най-добрата стратегия. И сега виждам, че хората наистина се дразнат, защото някой е инфлуенсър, обаче се снима всеки ден с рична паста за зъби, примерно, и накрая, окей, чакай малко, да, какво се случва тук. Така че не е само до YouTube, Instagram, всички социални мрежи и основното нещо е, мисля, че хората не разбират основната концепция на това какво е бизнес и кое би могло да е бизнес, защото това са партньорства, това е някаква фриланс работа, да получаваш просто средства от партньори, обаче ти нямаш продукт, нямаш услуга, нямаш бизнес и ако няма последователи или твой имидж е навреден, всичко приключва. Тоест това не е устойчиво за мен, това не би го нарекал бизнес. Ако имаш наистина качествена услуга, която решава истински проблем и не зависиш от нито от Facebook, нито от YouTube, нито от Instagram, нито от нищо, тогава имаш вече бизнес и това ти разгръща много възможности да първо създадеш още по-добра услуга, второ да правиш много различни неща за хората, с които работиш, които могат да са още по-полезни за тях. Може да се нарече, че вашия бранд е вашия имидж. И смисъл, ако има такива неща, партньорства, които биха компрометирали вашия имидж, от една така вашия бранд като цяло няма доверие. Ами има. То, затова не сме правили, защото аз лично ценя моето име и моят бранд доста и не бих работил с много брандове, които запитват към нас. Не защото те са лоши, просто примерно отговарят на моите ценности. Да. И не на стандарта. Харесва. Вие поставяте един стандарт и оттам нататък всичко, което е свързано с вашите лица, е част от този стандарт. Да, това е много важно. Естествено, то трудно да поддържаш перфектен стандарт. Никой не е перфектен. Всички правим грешки и ние, и с клиенти, и с потенциални клиенти, нали, с всичко. Но важното е да има стандарт на истинност. Да. Това според мен е най-ценното. Да имаш стандарт за истина, който хората, които те следват и по някакъв начин са част от вашето комьюнити, от вашето общество, те знаят. Това е нашия стандарт за истинност. Оттам нататък вече хубав, лош, няма значение, но истински. Ако трябва да използваме истинския смисъл на думата инфлуенсър, нали? Защото това е хубаво да отечим, да разграничим двете неща, какво е инфлуенсър, това, което си представят по-голямата част от хората и какво е инфлуенсър всъщност, който наистина има сила да предава мнение на хората и да показват това, което е ценно и да продава някакъв бранд. Аз си мисля, че много хора сега може би ще се зачудят как Никола дава съвети за бизнес и говори тези умни неща, но всъщност едно от доказателствата, че ти и Стан сте успешни в това, което правите, съвсем скоро стана публично. Това е вашето участие в класацията на списание Forbes за предприемачи под 30. 30 по 30. Вие сте в този скромен тънък списък от хора с доста сериозни имена до вас. Да, аз точно тази година имам така огромното щастие да съм в част от тази класация с не един, а два мои приятели, всъщност, които са там много близки. Боги, който е много добър фотограф, много интересен човек и Калина. Така че те са супер готини хора, искам да изпълня случай ги поздравя тях. Да, но то е нормално. Когато има такава професия, която е получила лоша слава, поради една или друга причина, заслужено или не, нормално хората да обвързват всеки човек, който е в тази професия, слагате в една категоризация. Това е по същия начин, както могат да сложат в някаква категоризация, ако си с друг цвят на кожата или друга религия, в смисъл не е по-различно от тези стереотипи. Крайен е пример, но да, аз мога да дам пример с мен като рап изпълнител, всеки път, в който като режисьор отида на терен, допреди няколко години, сега вече другите, казват, това е тоя, дето е рапър. Сега като отида на концерт, казват, какво става, брат, как е филма? Да. Като е, пак си, нали, това са различни неща. Не, абсолютно, между другото, това също е, мисля, че доскоро беше точно така, както ти казваш, ти оставаш рапърите са тъпи. Да. И това е класическа логическа заблуда. С Стан си говорихме, между другото, също, че реално тези стереотипи вие много успешно ги борите с вашия канал. Това, което правите, стереотипа за фитнес треньора на пух и прах. Този кофти 90-тарски стереотип, един батка, който идва на цепен и ти казва едни такива общи неща и после ти предлага едни хапченца, да кажем. Да. Да. Но опитваме се поне със сигурност да разбиваме този тип стереотипи, но
те са много дълбоко вкорени, това няма нищо лошо. Mm. Пак опираме до това на кого говориш, какво имаш да му... Извинявам се, какво имаш да му кажеш. И мисля, че ние за нашата аудитория, за хората, които ни следят, за хората, които имат желание да... Нали, широко скорени са, имат желание да научат нещо повече. Те го виждат, аз нямам притеснение да бъда класифициран както и да е. Forbes е супер постижение със сигурност, обаче... Поздравление за това. Благодаря много, обаче аз пък съм малко, нали, контра тип. Гледам тези титли да не ме вдъхновяват прекалено много, да не се възгордявам много, защото много лесно да си кажеш, ето успях, тук Forbes вече съм голямата работа. Превъртях така, играта вече. Да, превъртях играта. Да. И така реално ти само слагаш много бързо лимит на потенциала. Да. Аз имам усещане и вярвам, че имам доста по-голям потенциал, който за годините надявам се да развие, да е много отвъд, нали, фитнес и Forbes и такъв тип неща, но това са вече въпрос на действия, които ще го подкрепят, не на думи. А що се отнася до имиджа на фитнес треньора, ние все пак имаме наблюдение върху вашите личности, защото правили сме подкасти с двамата. И знаем, че има коментари много често негативни, когато не ви познават. И си казват на първо четене, това са онези фитнес треньори, които се опитат да ни продадат едни програми, едни режимчета, което не е така, но нямаме един отрицателен фидбек от човек, който е бил част от вашата менторска програма. Което според мен е най-голямото признание за това как вие си вършите работа, защото предразсъдът си може да има много, но всъщност човек, който е минал, това е най-важното мерило. Виж, възможно е да има. Със сигурност не има даже. Не сте ги видяли, защото абсолютно невъзможно е да нямаш един недоволен клиент, поне. Един път да си сгафил. Сега аз когато съм сгафил, надявам се, всички пъти съм си признал, защото 99% от случаите поемам отговорност. И казвам, ето аз гафих, ако си недоволен, разбирам, нали, разделяме се приятелски или там каквото случва. Защото ако пък имаш само доволни клиенти, това означава, че въобще не си опитал да направиш нещо по-амбициозно. И работиш с 5 човека, супер, окей, файн, обаче това ли е нещо, което искаш да правиш в живота, това ли, дотам ли се простира твоята амбиция. Това, между другото, е интересна концепция. Знаеш много добре, Джок Линк много говори за това да поемеш тежестта върху себе си. Ако направиш грешка, дори ако някой друг от около тебе направи грешка, да поемеш тази отговорност. Колко е важно това според теб, за да бъдеш успешен, не само в бизнеса, а успешен човек да бъдеш? За мен това е едно от най-важните неща. Това е нещо, което ме спаси живота, нашето казано. Без да съм знал тогава за Джоко, просто пак неволята чукна един ден на вратата, когато бях на 22-23. Разбрах, че цял живот съм избягал от отговорност за абсолютно всичко, което ми се случва и че единствения начин е аз да поема поне някаква отговорност. Тогава, сега, естествено, доста повече и съм съгласен дори за екипа по някой път поема отговорност, когато има причина, защото аз съм избрал с кой да работя, аз съм се доверил, ако те са объркали нещо, може аз да не съм обяснил добре, така че аз нося отговорност пред крайните клиенти, дори за неща, които екипа ми прави. Това е много готино. Цялата тема за отговорността, като се замислиш, може да бъде основа на дълги дискусии. Ние препоръчваме на всички, които ни гледат и ако за първи път чуват за теб и за Стан и YouTube канала ви и вашия подкаст Impact, в който говорите на дълго и широко и за отговорност и за други теми, свързани с това какво значи да си мъж, какво значи да си човек в 21 век с всички съблазни на и хубави и лоши неща на това. Един финален въпрос. Дай два съвета за това как хората, два или три съвета, бързи и блиц, как хората могат в този сезон, в това, което в момента идването на пролетта, да се погрежат за себе си. Не само физически, а и ментално. Е, малко сложи нещата. Добре, с менталната част поемете пълна отговорност, малко точно го споменахме, супер, затова супер, е най-прясно. И втори съвет от ментална гледна точка. Понеже промяната е голяма, много често, когато става въпрос за спорт, за фитнес, изразявайте много ясно вашите нужди и необходимости пред близките ви хора. Позволете си да бъдете по-открити, по-уязвими. И също така, те ако ви говорят или обвиняват или класифицират, питайте и какви са техните нужди и несигурности, защо те реагират по този начин, защото средата е едно от нещата, които спира най-много хора. Много сме говорили за това. Всеки наш клиент казва, докато не ми се случи, си мислиш, че не е така. И после му се случва и разбира, че е точно така. Относно фитнес,
Blitz. И диета, двата съвета, които не са перфектни, но ще работят за най-много хора. Да. Спортовете три пъти в седмицата, каквото ви е кеф, по около 45 до 60 минути, просто за да имате физическа активност. Защо каквото ви харесва, за да сте постоянни и се хранете три пъти на ден, обаче по някой път, ако не сте гладни, просто пропускайте по едно или две хранения. Това правите 24-часово прозорец на гладуване, не е фатално, ако не преяждате след това. Това са, може би, най-лесните практически съвети, които мога да дам. Пак казвам, не са перфектни, но за да е блиц. Да, така това е толкова супер. Може. Благодаря, Никола, благодарим ти, а вие останете с програмата на Code Health TV и бъдете здрави. Чао! We'll be right back.